Пляскате и като на Бродвей, Луиза Григорова Макариев. И гласувайте за него точно сега, Светлю Витков. Здравейте! Не много, между другото, ама аз така по-внимателно. Държиш мантелата. Ами не. Пазя се просто, защото ако се счупя нещо, какво ще правим после? Нали? С българското кино замина. Отра се качи на леда и праш пируети. Да, ела да видиш. Добре, следващия път обещавам. Сега репетирате нещо ново, разбрах. Започваме скоро репетиции в Малоградски театър с Явор Гърдев. Още не мога да издавам какво и как. Добре, какво може да ни зададеш нещо друго? Добре, в процес на снимане сме на нов филм. Мартин Макариев е режисьор, с Яна Маринова и Саното и Дария Симеонова сме така в основната група. Само това, което го избори до тук, много ви е хубаво. Да, надявам се, повече че ще има... Повече диви или повече щастливи сте? Накрая сме щастливи, но през цялото време сме доста диви, което ще забавлява зрителя със сигурност. Добре, след днес е 2 февруари. Честит. Да. И ужасно много се е възмутил. Страхотен ден. Така не ми се стои, защото така като седна... И нещата не потръгват. Да, добре. Може ли така да го сложим? Добре. Само да не падна. Придохме и още от цялото сме наобратно. Да. Не сме наобратно. Както трябва. Дали е 2 февруари, трябва да започнем от някъде. Да. Добре, но тебе много те възмутиха тези билбордове с прегърнатите мъже. Нали така? Поне на 2 февруари няма ли някакси да им простиш за малко? За кое? Ще се прегръщат или че да, са мъже? Да, на публични места. Виж сега, всеки мога да... Колко часа е? 4. 4. 4 и 20. Малко, да. Значи тогава ще минем в по-леката фаза. Всеки може да обича каквото си иска, обаче все пак мъжката любов не е за предпочитане, защото като пусна телевизора и ако префърва на каналите, не намира много мъжки секс. Да. А ние въпреки всичко, тъй като е 2 февруари, радваме се, че точно ти си ни гост на 2 февруари и на Петлюв ден. Имаме изненада за теб, ама ще изненадваме след малко. Ами ако искате и преди това, изненадайте, аз очакваме. Очакваме. Тръпне. Скъпи зрители. Между другото, самата прекъсна на 2 февруари не тръпнеме, а тръпнеме. Да. Да, тръпнеме е правилния глагол. Тръпнеме. Тръпнеме до края, ще тръпваме. Скъпи зрители, виждаме, че Луиза и Светло тръпнат в очакване за въпросите. Тръпнат в очакване, затова ние няма да се бавим, а ги забиваме директно с яки жени тия хора. Значи много хубаво започва. Давай ти първо. Зрелищно. Да, вземи си въпросчетата, пък аз ще... Слушай сега, задавам въпрос, свързан с живота на Луиза, ти отговаряш истина или лъжа и след това обратното. Вие приятели ли сте? Ти майка и познаваш тя? Кога? Някога, но не. Някога. Познавам я, да. Добре, значи ще поназнайваш тук там нещо за Луиза. Но аз не познавам. Светлю, сега ще ти бъда много приятно ще ти бъде да го опознаеш. Това е една личност, която е много приятна за опознаване. Слушай, сега въпрос. Като малка Луиза всяка вечер стояла на прозореца вкъщи и с трепет чакала извънземните да дойдат да я вземат, за да я заведат на тяхната планета. Истина или лъжа? Смяташ ли, че е възможно тя да го е? Тя зелените човече? Да. Истина. Верен отговор! Толкова съм лесна за разгадаване. Вие сте виновни, вие сте посложили до зелените човечки. Точно до зелените човечки. И дойдоха ли? Как си представяш цялата история? В смисъл, защо ти си искаш да избягаш от планетата Майка Земя? А, не съм искала да бягам. Просто е така за малко. Просто ми беше страшно интересно и до ден днешен ми е страшно интересно да видя какво е на друга планета и да се запозная с такъв разум, който е извън планетата Земя. Тоест, ако стане лесно и достъпно да пътуваш в космоса, би излетяла. Бих била една от първите. Не знам дали организма ми ще го издържи, защото съм малко така. Ще издържи, да, ще издържи. Предположи ли, че сега си фен на Рик и Морти? Не. Не съм. Добре, какво правиш като малко, когато не стоеше на прозореца и да чакаш да те вземат? През цялото останало време? Да. Доста неща. Добре, какво е най-голямата ти излагация, да кажем, като дете?
Излагация? Еми, излагация, провал, трагедия, нещо, което... Аз имах едно щастливо детство, не си спомням такива неща. Играех си навън. И никога не си чупал прозорци, кани, вази, порцелан на баба от 1860-та? Не. Спасявах връбчета от кучетата в градинката зад блока. Някакви такива неща. Била си милосърдна. А наистина ли първите си пари си ги изкарала в 6-ти клас, като дистрибутор на две конкурентни марки? Да. 6-ти клас, 6-7, значи ти си била на 13. На 13 години. Да, мама ми каза, че няма да ми купи телефон. А вече няколко деца от класа имаха и аз казах, така ли? Опа. Тоест, я кажи на тия хора. Ти за гърба на майка си реши, че ще... Не, съвсем откровено. Станах дистрибутор на една фирма, след това прецених, че мога да покривам пазара, ако съм на двете конкурентни фирми, затова станах дистрибутор на двете конкурентни фирми. И продаваш кремове, те нямат никакъв проблем с това. А. И продавах разни неща, най-вече на приятелките на мама. И след колко време си купи телефон? Ами много скоро след това. Така ли? Браво! Седмици след това. Браво! Какви ли неща е правила след това? Тоест, това е първото нещо. Да. Слушай за Светло. Светло се кандидатира за президент на България за изборите през 2011 година, като мотивира кандидатурата си с думите. Искам да бъда държавен глава, първо, защото държа на държавата и второ, имам хубава глава. Истина или лъжа? Мисля, че е истина. Верен отговор. Има доста хубава глава. Благодаря ти, благодаря. Кажи ми, как реши, че ти се става президент първо? Това как го каза, как ти се става президент, то не ти се става. Това не е като искаш да ти стане. Хубаво говоря и да отидеш да станеш президент. Една сутрин събудих, станах и пуснах телевизора. Не, пуснах телевизора, да ти кажа. И на телевизора се появи една глава, държавната ни глава. Първанов, господин Първанов, президента. И се замислих, то от Перник. А не от Перник. Не а от близко. Перник, от да, едно село. Перник, от Перник. Е, аз съм от Перник. Ако се обиждаме... Да. Не, аз не е обидно, защо? А, така, защото Перник е моя град. И викам, какво има повече Първанов от мен? Акъл, красота, кой е направил повече през живота си? В крайна сметка се замислих, че хората, които са нормални, не искат да влизат в политиката, защото имат... мислят, че е гнусна работа. И викам, няма да пробваме, да видим дали е гнусна работа, да видим дали е предизвикателство, което не мога да си позволя и го направих. Станах, кой станах? Пети или вече забравих. Ама пети си много напред, да ти кажа. Станах една сутрин и реших, нали? Просто. Не, това е битка, между другото, почва на шега, почват нещата, обаче после стават много сериозно. А за депутат кандидатирал ли сте? Депутат, да. Да, кандидатирахме се за депутати, но ви са, ако погледнем по-реално на въпроса, човек, колкото и добре да живее, може да стане депутат. Така че не успяхме да станем депутати, но това е една тъжна история, която тук не искам да... Ама може пък за бъдеще, откъде да знаеш, нищо не е свършило. Доколкото знам, сега вие в Столичния общински... Да. Що ме казвам? Да, що ме станало, не е свършило. Точно така. Вашата, имате опозиционна група в Столичния общински съвет, нали така? Точно така. Колко души е вашата опозиционна група? 5 члена. 5 члена. Успявате ли да се приборите? Аз как мога да стана член? Има ли членски внос? Ами, не знам. Конкурсът е малко пост. Къде го правите конкурса? Какво трябва да притежава един член? Вижте, ако трябва да говоря глупости, ще говоря глупости, обаче ако трябва да говоря сериозно, сега ще ви кажа несериозно как стават нещата. Значи, влизате в Общинския съвет, в София, за да влезете в Общинския съвет, те са 61 човека, души. От тези 61 човека, около 7500 гласа, трябва да влезете в Общинския съвет. Общинския съвет се дели на групи. Примерно, големите едните партии, ГЕРБ си имат група. Кои бяха другите? БСП, например. Как не ви е срам, бе? Да, БСП имат реформатори, имат патриоти. Патриотите имат и 5 човека могат да направят група. Когато 5 човека имат група, те имат по-голямо представителство. Не, напротив, по-голямо представителство има и когато групата е хомогенна, нали, 2 февруари, хомогенна,
При реформаторите тя не е хомо. Тя по-скоро е хомо, отколкото е генна. Да. Така че... И това е. И сме опозиция, доколкото позволява опозицията. Опозицията има едно качество. Да казва истината. Да казва истината и да се бори срещу това, което не харесва. Но мнозинството е това, което управлява и то управлява всъщност. Иначе казвам, кучетата лаят. Ясно. Да. Кервана си върви. Добре, вашето лого е подай лопатата, нали така? Мото, мото. Какво означава подай лопатата? Когато нечистотиите са толкова събрани на едно място, представете си една плътна, една плътна така твърда маса нечистотия. Да тръгнеш да се опитваш с добро да промениш нещо, много трудно. И наистина дошло времето, в което ни трябва лопата, защото тук, тъй като виждам сега много възрастни хора тук, мога да кажа наистина след 8 години в политиката, че с добро промените в България няма станат. Съжалявам, че го казвам. Тоест, дълго весело предавам. Лопатата... Ще ви трябва лопата. Да, трябва си един бой. Ето, това е. Боя изгражда, наистина. Не може леко да ги заметем, затова не е метла. Букука не може да се замете. Добре. Леко трябва да се изрине. Светло, вашето лого е петел, нали? Да. Нямаше кокошка, имаше петел. Аз ще питам защо. Каквото можеш да ползвам. Виж, в тази връзка сме подготвили. Аз знам ти как се опраш петлите. Нямам никаква представа. Не съм оправил петел никога. Но сега ще го оправиш. Сега ще оправиш, сме подготвили специална задача, свързана с оправяне на петел. И да, ти, да, и Иво, ще видим как се оправиш. И на мен ще ме за първи път. Да, и на теб ще ти е за първи път, да видим как ще оправиш петел. Светло, ето това, представим ви, това е курник, даже е такъв луксозен, хоп, виждаш, отваря се. Бре. Отваря се, да. Ето ти ръкавици, така. Тие са за готвене, тия не са за ловене. Те са за готвене, обаче. Чакай, бе. Те са за готвене. Може да трябва да ги сготвите. За фурна. Има нещо. Ами те, защото аз, доколкото знам, тебе, Иво, да. Петлите в Белослав калвали ли са те, гонили ли са те? Да, петлите в Белослав... Коя е лявата? И сега тук има два петела, така, трябва някак си да успеете да видим кой първи, Иво или Светло, ще успеят да вкарат своя петел в курника. Ай, кой си избираш? Този почва. Ще ги ловим или ще ги гоним? Ай, първо да ги покараме. Ако искаш да опитаме да ги агитираме. Айде. Си. Значи в този курник ви чакат пет кокошки. Заповядайте. Айде, моите момчета. Аз ви обещавам, айде, че ако влезете доброволно... Лакът. Айде. Ай, натам, натам, леко натам, леко натам, леко натам, не, натам. На другата посока. Айде. Опа. Чакай да се хвана, тете. Чакай, опа. Чуш колко е спокоен. Браво, мой тумче. Браво, мой тумче. Ай, чакай. Ти го мъчиш. Не така. О, май го. Иво, не го изпускай повече. Тебе спокоен. Ням. Около животни. Браво, браво. Служи го петлето, моля ти се. Виж колко спокойно се стоят. Искам ти кажа гола боби си. Само не го пускай, не го пускай. Аз не мога да ги агитирам. Виж какво, той се справи не 10, не 1000, 3000 пъти по-добре от теб. Наистина, имаш още много хляб да изяде. Трябва да се... да се регистрираш. И месо, и месо. Да. Сега, докато си оправиме тук с курника, с петлите и с другите работи, ще пуснем ни кратки реклами и се връщаме за най-хубавите част. Въпросите, моля ти се. След рекламите. От 14 до към 20, значи 6 години, изкарах в моделските среди. Докато започна да изкараш парите с актьорската професия. Не, тогава спрях да изкарвам пари. Актьорите в студиото ще изпълнят стар надвис обичай. Okay. После трябва да седна върху всичките. Предпазващ от срив в кариерата. Две. Лъквай! Няма да ми бриш на глас тук, Мерсей. Четири! Здравейте!
Здравейте, отново сме в студиото на Мармалад с перфектните гости и перфектните въпроси. Ето следващия. Свето, слушай. Преди да влезе в манекенските среди, Луиза се обличала потресаващо. Обожавала да ходи с дрехите на втория си баща и смятала, че най-яката комбинация е дънки с пола. Истина или лъжа? А полата върху дънките? Дънките сигурно. Или може и обратно, не знам. Как беше? Тук не е... Какво ме питаш? Дали истина или лъжа? Дали ходи с дънки дрехите на баща си. Да. Пуловера на татко, аз обличам... Да. Верен отговор. Боже, знаеш ги нещата, без грешка. Добре, а като трябва да се обличава за официални поводи, как си комбинирала нещата? Не знам кой 14 годишен има официални поводи, но аз не съм имала особено много. Ядосваш ли се майка ти, като те гледаш и как излизаш? Не, не мисля. Не те е връщала. Винаги е била така много отворена към всичко, с което реша да се захвана. Включително и обличането на дрехите на втория ми баща, който между другото е двуметров човек. Доста сериозен и неговите дънки ми бяха много трудни за носене. Много трудни. Много падаха. Но въпреки това аз настоявах на това, че изглеждат страхотно. Добре, значи представи си този тюрбан с тези дънки и тая пола къде? Не, полата не е върху тези дънки. Върху едни малко по-тесни като... дънки, отгоре една пола, ама ви казвам потресаващо изглеждащо. Такова, тя е памучна пола, да. До коляното. Широка, отдолу дънки, маратонки. Аз предположих, че може би плата като пончо, сигурно. Не, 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 далеч не. И въпреки това те харесваха момчетата. Това не сме го казали. И въпреки това, ти пак си имала... Само това не беше във въпроса и второ не. Не мисля. Добре, а колко години беше модел и харесваше ли ти това, което правиш? Да, доста време. От 14 до към 20, значи 6 години. Изкарах в моделските среди. Докато започна да изкараш парите с актьорската професия. Не, тогава спрях да изкарвам пари. А иначе чудесно се живеех преди това. Изкарвах доста приятни пари от моделството. Но докато просто не влязох в надвис и вече времето ми тотално се пренасочи към новото начинание. А къде си пътувала като модел? Къде най-много ти е харесал всъщност? Най-много в Тайланд. Никога няма да го забравя. Аз по принцип обичам да си седя в България и ходенето напред-назад много ме натоварва. На почивка, разбира се, но ако трябва да отида за по-дълъг период от време, изпитвам някаква страхотна носталгия, а и тогава трябваше да пътувам сама. Нямаше с кого да бъда, не бяха толкова развити технологиите, съответно нямах, на първите ми пътувания дори нямах лаптоп и трябваше само от време на време с някаква карта, примерно фонокарта, да се чувам с нашите. Много бързо такова, премислила си какво да кажеш, защото свършват парите и край. Аз каквото и да съм си премислила, в момента в който мама дигне, започвах да плача, така че нищо не излизаше. И плачеш, като свършат импулсите. Да, общо взето. Обаче, отивайки в Тайланд, мисля, че бях на 17, толкова много ми хареса, че майка ми беше много учудена как не плача по телефона. А след това, когато и заявих, че вместо 2 месеца искам да остана 3, тя беше в тотален шок и беше така, ти да не си влюбена, викам да, в Тайланд. Ходиш ли и връщала ли си скоро в Тайланд? Не, не съм се връщала от тогава, но много искам да се върна, много. А сега отказваш ли моделски ангажименти, ако се появят такива? Зависи какви. Ако е нещо така готино и ще работя с приятели, не да. Ги казвам. Продължаваме със Светли. Още от малък не съм бил модел, криви са ми краката. Или пък бях модел, въпреки че са ми криви краката. Добре, да задаваме други въпроси. Следващия. Още от малък Светлю не се подчинява на цензурата. Бил само на 2-3 годинки, когато върху илюстрации в детски книжки рисувал всякакви неща по телата на героите. Истина или лъжа? Не всякакви. И аз сега кажи, верен ли или е грешен? 2-3 години. Истина или лъжа това? Истина е. Верен отговор. Какво сега рисуваш? Сега не рисувам такива работи. Не, тогава върху какво? Кои книжки рисуваш и кои книжки... Кот ми падне рисувах отгоре. Ама какво точно неща, моля? Ама повече към гърди ли се? Към гръдната област ли те влечеш или нещо друго? Към торса. Към целият торс. Така обичах да си играя. Даже отначало, като почнах така на 3-4 години, обичах да си пея и песнички такива, които... Си ги съчиняваше? Да. Си пеех така песнички, даже ми правиха забележки, в трамвая са ми правили забележки, майка ми каза. Но тия песни явно
Нормалното полово съзряване на едно дете, предполагам, че трябва да се заформи. Нали сме 2 февруари, нищо лошо казвам против геовете нямам. Но нормалното полово съзряване според мен става около 2, 3, 4 до 7 години. Еми да, човек трябва да се ориентира какво, къде иска да се насочи. Така че аз обичах... От тогава беше ясно. Да. При жените така обичах по-големите форми и така. Добре. Yes. Така ги рисуваш, казваш... а не знам какво съм обичал. казваш, майка ти казваше, че ти са ти правили забележки в рейсовете. Mm. Друго какво скандализираше майка ти? Измъчи ли я тази жена с всякакви неща, които си причинял? Напротив, бях много... Де знам какво дете съм бил всъщност. Та децата не знаят какви деца са. Трябва да питаме родителите, за да знаем какво им се случва. Е, тя сега ще каже, че си бил най-страхотното. Не. Бях, какво да ти кажа... Калпазан ли беше? Не бях калпазан, но обичах да чета доста и си измислях игри сам да си играя с войници. Предимно с кукли не съм, но с войници ми беше по-интересно да си играя. Фунийки играхме, тогава имаше много фунийки, играхме децата от блок, като излезаме, смисъл нямаше никакво притеснение, дали ще тичаш пред блока, дали ще играеш. Фунийки, федербал, мачове, тези беше много яко. Вярно ли, вярно ли е, че дядо ти е бил ятак на Яне Сандански? Прадядо ми. Прадядо. И е за клан, да. И е за клан в след Елинденското възстание за клан. Затова не обичам определени... Какво кажа? Структури. Да, определени структури и мюсюлманството. Не си падам по мюсюлманството. Добре. Така да го кажа. Приемам, имаш си напълно основателна причина за това. И не харесвам и бежанци. Да, също така. И това да се знае. Искаш ли сега за въпрос, свързан с Луиза? Само ако ми позволиш. Луиза се явява на много кастинги за филми, като един път не е одобрили за ролята, с мотива, че била твърде хубава. Не, ти си ми много, много хубава. Това е много тъп филм, бе. Що не искат хубави? Еми... Това ти беше, че го признавам. Да. Верен отговор. И какво? Вика ти, Ана, тая е много хубава за тази. Голяма красавица. За кой е този филм, между друго? Ще го кажеш ли? Не. Да го кажем ли? Няма да го кажа. Ако не е трудният ти кастинг, поне. Помниш ли? Най-трудният? Да. Ами, може би беше така първия ми кастинг за филм изобщо. Бях на 16. И се явявах за ролята на Аве, ако го помните този филм. Да. И кастинга продължи един месец. Беше, колкото беше трудно за мен, защото беше първо такова нещо, толкова и това е всъщност момента, който тотално ме преобърна, че задължително искам да се занимавам с актьорската професия. И един месец да се бориш, накрая бяхме останали само 3 момичета, които режисьора ни викаше непрекъснато, всеки божи ден. Станате ли приятелки трите? Не с теб, е много сигурно. Имаше си не е много сигурна тази работа. Обаче, въпреки това, беше много вълнуващо и ми беше много трудно, защото исках страшно много да го взема филма. И в крайна сметка тогава ме избраха, обаче пък после ме смениха. Сега тук са ми дали един въпрос, нали, кое е най-лошото, което може да ти се случи, нали, преди представление. Но въпросът ми е... Диария. Какво точно ти се е случило? Ама успешна или... Ми добре, като сме започнали, дай да го опишем. Не, аз питам да разказваме директно за случай. Да, не, това ли е случай? Аз нямам такъв случай. Просто си мисля... Да, защото нали, те са ми го положили, нали, като един такъв, като теория, нали, да си говорим. Аз исках конкретно. Ами аз от началото заявих, че съм... От Перник. Падал ли ти е сценарий? Ти, нали, като падне пиеса на земята, като падне пиеса на земята, да. Поверете, че трябва да седнеш върху нея. Веднъж седнах в една локва и от тогава повече не съм сядал. Не сядаш. Сега ще сядаш, за да видим как кой по-добре от вас двамата сяда, но явно ти го спазваш това поверие. А падало ли ти? Да си дигнеш сценария. Ако не сядаш, добре. Само за да разбиеме суетата. Като не. Като ти падне сценария, ако не седнеш на него, падало ли ти представление? Не, не ми. Именно. Айде, разбихме се. Да, значи това е своеверието. Ако това не трябва да го дигнеш с дупе. Ще свиркат също според мен трябва да го разбием, защото не е кое така. Кое това? Ако... Има такова поверие, че ако си свиркаш на сцената, ще освиркат. Аха. И като си свиркам на сцената, някой ми каже, тихо, ще освиркат.
Мен са ме освирквали и без да съм си свирил на сцената. Сега обаче ще дигаш сценарий заедно с Луиза по стар актьорски менталитет. Сега, дай да малко спецификации. Колко страници е сценария? Така като заставаш, наистина рискуваш да праснеш ръкавите. Аз не случайно заставам така. Изправи се, за да видим как дигаш сценарий, кой по-добре го дига. Ти или само Луиза? Само трябва да ми кажеш колко страници е. Два сценария има на земята, един мъжки, един женски, трябва да си го съберете и да си съберете обаче само вашите неща и да си подредите страниците. Добре, аз искам да ти кажа, че много добре си ги разпръснала, да разпределила си ги. Въпросът е какво правим? Първо ги гледаме кое. Първо си поглеждаш и си събираш твоето. И ако е твое, сядаш върху него и там по въпросния начин си го взимаш. Да, и сега го подреждаш от първо до следва. Аз това не съм го гледал и сега ще го гледам. Добре, нека по-добрия в навеждането победи. Айде, старт. А, не, първо гледай. Добре, това не е мое. Това не е мое. Това не е мое. А ти знаеш ли, че така се сяда? Е, това е мое. Та ни сега се сяда. Да има сценарий. Да. Да не се това не е мое. Ами не като... Те си ги разпределили на обрещо! Е, това е мое. И какво се сяда? Да. Това е мое. Това ще си намажат дупета с нещо лепко. Лепко. Да. Почнах да изпадат разни работи. Чакай! После трябва да седна върху всичките! Представиш ли? Виждам се! Ти падна на земята! Давай, още малко! Мале! Който вземе последните две отвънка, той спечели. Ама Иво, много добър! Давай, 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 давай! А вие двете направо, направо! Чакай, ти трябва да ги подредиш, какво смислиш? Едно! Ма да си ги наредиш, айде сега! Давай, Луиза, давай, Луиза, давай, Луиза! Две! Лъквай! Няма да ми броиш на глас тук, Мерсен! Четири! Шаря! Къде си, бе? Няма две, ето. Добре. Ама ти ги бори от едно на тазата, нали? А разхвърча! Гледай, гледай, гледай! Къде си, бе? Обаче синхрон има някакъв. Да, да, да. Между им усещаш ли? Още малко? Да. Готово! Не! Опа! Опа! Това е си добро. Това е си добро. Видя ли сега, Иво? Видя ли? Паднаха ти нещата. Аплодисменти за Луиза. Супер беше! Не е за мен това сега. За мен е. След рекламите. Всъщност не беше само забранен албума, викаха ни в следствието, имаше дело за порнография, повдигнато срещу мен, което е напълно, така се учудих, защото викам сега, ако ме вкарат от затвора, какво ще им кажат? Нали, едните крадци там, другите някакви секви, а ти за какво си? Аз трябва ще кажа ми... Певец. Порнография. Някакси от многото, да я знам, емоции, аз бях изпила ето толкова от една чаша вино. През цялото време ходех напред-назад, танцувах и въобще бях забравила за това. И в крайна сметка в 8 часа трезви като краставици. Усъмнахте. Седнахме, сипахме си тогава по едно вино. И какво? Видяхме се. О, вина, въздъхнахте. Гостите ще открият немислими комбинации в най-скритите мозъчни гънки. Слушай, много ми е притеснено. Три неща с къси крака. Стоножка, хлебарка и... антифриз. Назови три мъжки атрибута. О, мъжки атрибута. Браво, Луиза. Сръчна. Виси кой е... Да, кой си яда по-добре. Така. Въпрос за Светла. Светла има 8 издадени албума с музика. Написал е 3 книги и е бил водещ на няколко телевизионни предавания. Истина или лъжа? Просто не знам точната бройка на албумите, но за всичко останало е така. Предполагам, че албумите са толкова. Знам, че с The Legends имаш един.
но с хиподил. Два ли са? Mm-hmm. Значи? Значи може би. Добре. Берено. Берено. Защо хиподил не съществува вече или аз не съм добре информирана? Добре си информирана. Хиподил през приключи 2004 година, 2007. 2007 продължихме с легендите на остатъка от хиподил. Пешо замия в Канада. Венци замия по корабите. Между другото, много интересно, един от, защото Венци е физик, ядрен физик, и един от най-кадърните млади ядрен физици, който отиде на корабите да бачка, след което стана голям високо ниво менеджер и се върна. Лъчо също се оттегли от хиподил и останах сам. Така че продължихме 2007 с Fatal and the Legends. Да. А вие, доколкото си спомням, май сте единствената група с забранен албум директно от Министерството на културата. Еми, и на тях да им пожелая същото. Да ги забранят от тях. Но тогава нещата бяха малко по-брутални. Всъщност не беше само забранен албум, а викаха ни следствието. Имаше дело за порнография, повдигнато срещу мен, което е напълно, така се учудих. Защото викам, сега ако ме вкарат в затвора, какво ще им кажат? Нали, едните крапци, там другите някакви секви, а ти за какво си? Аз трябва ще кажа ми... Певец. Порнография. Разпространявам порнография, което някакси неприлично. Но нещата се разминаха. Отървал си кожата, да. Да. Сега имате ли участия с все пак музикални участия с Светло and the Legends? Не спираме да обикаляме. Имахме декември месец. Сега ще имаме пак следващия декември. Няма сега следващия декември. Да, между другото, миналата година направихме един голям, най-големия концерт, който е, може би, в историята. Аз си спомням, да. Арена Армеец организирахме и събрахме ревю, контрол, хиподил и нова генерация. Залата беше пълна Армеец и мисля, че това общо взето е върха на възможностите за рок-музиката в България, като организация и участие. Имаше много хубави впечатления след вашия концерт. Хора от екипа ни бяха там. В смисъл, така, лично искаха да си ходят и да си кофеят на вашата музика. Така е. Кое е било най-голямото ти изпитание като телевизионен водещ? И би ли се върнал пак с телевизия? Каже, както и започнахме, когато и започнахме, зависи от настроението, защото вие сте в фит, телевизионен фит. В смисъл, почва предаването и вече сте влезли в ролята си. И когато 5-10 минути чух как викате вече, повдигате си духа, не така както и артистите, и да се забавлявате. Това ми беше най-трудно да влеза в началото, защото както и в началото на правенето ми е, може би нямах настроение. Сега вие ми го повдигнахте, така много хубаво ми стана. И това ми липсва. Това ми накрая така хепи енд ще има невероятно. Хепи енд не. Благодаря. Не сте ме. Не знаеш, не дей така да отказваш от всичко. Сега, личи си, че ние двамата с Луиза си мълчим по тези теми. Вие сте по-опитни, трябва да ни кажете как се случат тези неща, защото наистина не знам. За хепи енд. Заповядай. Преди 3 години Луиза се снима заедно с холивудската звезда Найджел Барбър в късометражния филмов мюзикъл Eat Me, който е посветен на свръхконсумацията и хранителните отпадъци. Истина или лъжа? Покажете нещо да... лъжа. Грешен отговор. Виж как те изглежда. Отведете. Добре, ти пееш ли в този мюзикъл? Слава Богу, не. Слава Богу, не. Добре, обаче, нали, имаме някаква информация, че ти много искаш да изиграш Лили Иванова в биографичен филм. Така ли? Там какво правим? Бих? Я изиграла, но не бих си позволила да изпея песните. Никога? Ами аз не мога да пея. Добре, това като би ходиш крах. На караоке, не пееш ли? Не, мразя да ходя на караоке. Добре, слушай за Светло. Светло се занимава с източни бойни изкуства от 1985 година. Има черен колан и е карате инструктор на деца и възрастни. Истина или лъжа? Истина. Верен отговор. Ти всеки ден ли тренираш? Почти. Как е с децата? С децата е като с децата. Тренировките на децата... Тренирах деца от 2000-та година, реално. 10 години почти. Те вече станаха тези, които продължиха са на 20 години, над 20 години. От 100 човека останаха 3-4, което е напълно нормално, защото бойните изкуства така
Само най-търпеливите накрая остават. С по-здравите кости, според мен. Не, той е много интересно, защото много е трудно да се занимава човек с деца, защото отначало трябва да бъде малко като игра. А всъщност децата много бързо губят интерес. И в един момент родителите са тези, които трябва да насърчават и да заставят децата да тренират. Защото детето му писа в един момент, казва, не ми се повече, писна ми. Да повтаря едно и също нещо. Да, и тогава е местото на родител. Добре, а налагало ли ти се да ползваш уменията ти по карате в някакви улични така свади? Или в парламента? Абсолютно не, в парламента не съм стъпвал, но един път само обаче без диска. Но на улицата ми се е случвало, разбира се. Но идеята на бойните изкуства не е да ти се случи, а да го предотвратиш. Има една така тенденция, нали, сентенция всъщност. Карата ни сентен наши, че карата ни се използва за нападение, но всъщност, ако усетиш, че човека срещу тебе почва да агресира, тогава ти трябва да го изпревариш, за да не се стигне до конфликт, което означава дори да го... Да, да го смачкаш малко набързо. Добре, да го откажеш. Страничен въпрос, кой ти пере кимоното? Сам. Пералнията. Слушаш ли? Да. Вие не се сипахте от въпроси. Да. Еми, ти за... Да. Давай. Сватбеното пътешествие на Луиза и съпругата и Мартин продължило точно 2 дена и половина. Защото наглия паш откраднали новата семейна кола на семейството Макареви. Правилно ли го казах? Да, браво. От паркинг в Пловдив. Истина или лъжа? Защо е много околосветско трябва да започне в Пловдив? Истина. Грешен отговор. А имаше ли някакви инциденти? Или около светско пътешествие, като за начало? Не, нашето сватбено пътешествие беше всъщност малко рок-концерти. И... Малко? Малко, да, защото толкова имаше в този период, в който бяхме свободни. Ходихме на U2, защото празнуваха 30 години Joshua 3. И отидохме и на Depeche Mode на новия им албум. И така, беше много приятно. Бяхме в Португалия, без кола. А на кое списание продавахте снимките от първата брачна нощ? Първата брачна нощ. То първа брачна нощ имаше ли? Нека сега да изясним нещата. Или бяхте мъртво уморени, както всички нормални хора? Не, легнахме си в 8 сутринта. Бяхме единствените трезви на сватбата. Така ли? Да. Вие ли почистахте на къде събира? От многото, де да знам, емоции, аз бях изпила ето толкова от една чаша вино. През цялото време ходех напред-назад, танцувах и въобще бях забравила за това. И в крайна сметка в 8 часа трезви като краставици. Усъмнахте. Седнахме, сипахме си тогава по едно вино. И какво? Видяхме се. О, мина, въздъхнахте. Мина това. А как? Какво? Искаш да нещо питаш ли? Ми, сега какво правите вечер вкъщи? Мусака. А, мусака правя супер. Ама, повече вкъщи ли седите или повече навън катичете? Повече навън. Ядем навън. Обаче напоследък нещо сме почнали да се палим по домашното хранене и изобщо. Добре, ти сега като почваш репетиции и подготовки за нова роля, той меси ли ти се в работата? Казва ли ти тук така, това, нова? Епа, той е режисьор, всичко и казва. Да бе, питам. Защото сега актьорите си имаме. Аз съм свикнала да имам доверие на режисьора, с когото работя. И ако нямам доверие или го загубя по пътя, тогава се обръщам към Мартин. Той не се меси излишно. Да. Добре. Айде, сега слушай. Сега да видим за Светло какво прави вечер той. Светло е дал обещание на семейството си, че ще се ожени веднага след като влезе в парламента или поне веднага след като му порасне коса. Истина или лъжа? Не, това е лъжа. Верен отговор. Светло, ти си много желан ерген, защо не се даваш? Как ще се не давам? Ма давам се! Добре, сега статута какъв е? Нали знаеш в социалните мрежи има обвързан, необвързан, сложно е? Да, това сгоден. При жените е сложно е. При жените е сложно е, защото... А вече... при тебе как е? В смисъл ти за себе си, как го чувстваш твоето положение? Твой статус сега какъв е? Обвързан, необвързан, сложно е, сгоден. Това ли са степените? Еми така е, така съм, аз нямам... Не съм сгоден, не ми е сложно. Но си обвързан. Е, обвързан съм, разбира се. Тоест има кой да те завива вечерно време, теб. Обичам от кимоното да... е почнала. От кимоното аз. Обичам да спя гол.
И не ти е нужно да те завиват. Само не женско тяло до теб може да те завият. Кръста, естествено, вече трябва да се пази кръста. Кръста може да бъде завит, но другите части от тялото е хубаво да са да дишат. Да. Да са на свобода. Когато си хванеш гадже, а ти с твоята половинка, вие от колко време ти сте вече заедно? Ти съм овец да стрелям по дивич. Когато си хванеш гадже, то не се хваща така. Това не е като петела, дето го лови. Добре. А вие от колко време сте заедно с твоята половинка? Ами, през цялото време. Ами, добре. Okay. Не, шегуваме се, естествено. Разбрали сме, че няма да се шегуваме с нашата връзка. Нашата връзка е сериозна връзка, така че... Да. А когато и си избираш след нея, правиш ли примерно блиц анкета, като например 5 неща, които с теб сега ще направим тази вечер? Човек не избира, както и да звучи, не избира много в кой да се влюби. Тя любовта не пита и не е като... Не е рационално. Ама да разбирам, че си влюбен, след като държиш на връзката си, не казваш какво е, пазиш си я и не коментираш. Не обичам да коментирам интимния си живот, въпреки че сме 2 февруари. Защото моят интимен живот е напълно нормален живот и не мисля с нещо, което е по-пикантно, с което мога да ви обогатя. Добре, ако... Не обичам... Това, което си е лично, си е лично. Сега няма какво да си вадиме... Нещата. Ако някой ден оправите откриване това на вашата връзка, ще режете ли лента? Сватба, за сватба ли питаш? Сигурно. Ще ни поканиш и ще даже и Луиза ще... Да резне талента. Разбира се. Ще да изпея нещо. Да, и аз ще изиграя нещо. Да. Ти каза, че не задаваш въпроси, но сега ние ще задаваме блиц въпроси и те ще са свързани с вас. Ще бъде много хубаво и ти казваш, няма с какво да ви обогатим, но сега ще видиш как ще ни обогатиш. Е, сега ще видиш истинските въпроси. Хайде, 3 за 5. Значи имате 5 секунди да кажете 3 неща от категория. Започваме. Светло. 3 начина да зарадваш баба. Бомбони, цветя и магданоз. Браво! Те бабите на магданоз се радват. Нали само 3? 3, да, справи се. Добре. Слушай, Луиза. 3 неща, които правиш на масата. Ям, пия, говоря си. Браво! Светло. Добре, че не казах друго. 3 неща с къси крака. Стоножка, хлебарка и антифриз. Не мога да има 100 крака и да са ти дълги, няма как. Заради антифриза пропадна, но с стоножката просто така взе преднина. Добре. Луиза, готова ли си? Не, това ще бъде малко по-сложено от предишния. Подготвена ли си? Дръж се. Добре, слушай. Назови 3 мъжки атрибута. О, Боже, Господи! Чук, колен, нещо си! Има толкова много! Има толкова много! Нещо си! Нещо си! Нещо си, нещата! Честно, тия 5 секунди! Дайте 10, за да мога да се посмееш две! Така, слушай, Свет! 3 неща, които могат да се спукат. Балон, презерватив и глава. Който пукала ли се? Браво! Главата браво. Веднъж, иначе на... Другите... За щастие. Да. Добре, слушай сега. Много ми е притеснено. Назови... Луиза, заповядай. Не, я харесвам тази игра. Умолявам те да назовеш 3 детски приказки. Красавицата извяра, 3-те прасенца и Хензел и Гретел. Браво! Браво! Сега, тук един въпрос, не че е 2 февруари, но по принцип нещата трябва да се знаят. Оле, 3 начина за махане на косми. Епилация, скубане и горене. Искам да видя как става чрез скубане. Май третия начин е най-ефикасен. Ама като с горелка или с запалка? С горелка е по-добре. Завидай! Защото ако... Нали? Ще пламнат нещата. При някои мъже космите по тялото обикновено приличат на четина по някои. Да, и това е начин. Добре. И сега, за да завършиш Иво ти, да. Нали, да затвориш нещата, горе-долу равно върви. Добре, слушай. 3 неща, които се яздят. Кон, магаре, камила. Браво. Браво. Нещата завършиха много, много, много добре. Направо сте си равни.
тук спираме, защото да, за да се изяснат нещата най-накрая в финала, за да пуснем сега обаче Мария Силвестър. Айде, пускаме я. Луиза и Светло имат нужда от малко въздух и затова ги пращаме да се целят с снежни топки, докато тук се разпорежда Мария Силвестър. Силвестър започва един много красив топ 10. Ще видим 10 българки с титлата мис и ще разберем какво правят те днес на Сладец.